Давай! Какво става, хора? Аз съм Стоян. И днес с... Денис, да, прекръсти се. Аз съм за тази, за това съм... Дайте да направим още една реклама. Doritos! Да. Това аз съм втори оператор на Стоян Петров Гейм. Добре, айде да тръгваме. Както знаят в, в миналите богове. Не, къде ще стигне, обаче пак ще търсим мангалите. Ще ги търсим мангалите. Какво ли сте? Уху. Тя има хора да така малко надолу да дам. Не бе, бате, ти тъпи си, кой ни купим? Тя са снима и мен, значи да хора да се абонират. Преди да започнем с клипа, искам да ви кажа да се абонират за канал, всеки път ни палец, за коментар, да харесвам и да го... И тук ще слоя и лайк бутон. Тя си прав. Да, тук слоя на зелен. Лайк бутон, да, зелен. А, да, и моя. А, да, и тук беге. Абонирайте се задължително с камбан. И се абонирайте за още сега. Да. И да, за да още циганчета намериме. Не е нужно да сте разписни. Ето ви, мъде! Има го е! Я! Къде е? А, не може да се увеличи. Що? Не мога, а, не мога се увеличи. Къде е? Къде е циганчета? Къде е? Няма го, брат. То, ти бе. Ебе, то, тук, бе. Кусите, кусите, кусите. Това ще имаме. Козите, паз, козите, нали? Е, това са козите. Това са козите, да. Обаче не сме дошли заради тях. Да ви ги покажем. Идвайте, това остава към мангал. Айде, бе! Кози! Ай, кози! Бой с кози! Бой с кози! Ай, кози! Има и котка там. Добре, дай си там. Това поне не е коза. Дай сега, да. Така, продължаваме да съм аз по оператора. Лайк бутона. Ааа, ти! Трябваше това го как дорито с реклама. Дорито с реклама. Дайте, тук е някои тържани и бусните. Стани, она мога скачиш тук. Доритус! Доритус! Хайде! Там зад храстия имало някакво мангалче. И сега тук е някакъв три грамален питбол, брат. Не излиза. Ааа, тогава сбъкам. Бе, бе, той ще ми издавате така е здраво, че ще направя път на карта. Това е сустан скрът. Ей, тук бе, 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 зумваме. Ето, тук бе, да. Там аз те виждам войно. И аз виждам войно. И аз! Аз знам парцелата, бати. Е, вот да видим, вот. Момчето тук къде е пъткал? Избягало е. Идвайте. Ма избягало е. Вижте хора, много рядък камък, това е един от най-рядъките поне. Не дейте, не виждаш много бъдаме. What the fuck? Боже, бъгам, бата! Аз не го. Видяхте ли го? Аз не. Къде е? Видя ли го? Не. Ни ти. Аз дори и със стресна хлад. Аз не съм го видял, брат. И аз, бата. Добре, хайде. Добре, дай да... Тръгваме. Не, не, дай сега си снимам малко аз. Снимай си на мен. Значи, вижте се, аз взимате от Doritos, между другото е много люто и да се внимавате с езика. Да, че много люто. Защото ми се пия вода, сега ще ума. Аз умрях. Аз си взял две парчета Doritos. Няма да мога да. Аз си взял няколко такова. Как се виждам? Добре. Аз съм... Чакайте, чакайте. Взял пет фурнети. Не, аз си взял за 2 лева фурнети. Кога? Аз за един и пресе. Дай като помните миналия епизод, да, когато си водих Кенчи от хел там, защото не стана капачката. И там живеят бедеци. Виж за каква мизерия. Чай, сега ще си пак сега. И сега хора. Пази, става на сграда, ботка. Ай, тук в
Това не е изоставено, бе. Цигани, там пише цигани. Да. И това е тук, така че им пълниме малко да имат да едат. И сега идва още една част. Бягайте! Бягайте! Бягай! Бягай! Сега бягай! Колко? Сега бягайте. И 30 имаме 10. Да, да, имаме 10 минути. И тъма можем да ви разведем и с наш училище. Да. Тази айде, матко! Абонирайте се за моят канал, Стоян Петров Гейминг. И за моят... Да се абонират за Стоян БГ за Алекс Поп. Още малко я си правя. И ето Стоян... Оня къде държи камерата. И толкова и да се абонирате за него. Майка ти го иди. И Гошко, Гошко, бай си стият. И ако сте тук, ще мушнем под колата за 20 лайка. Еба! Ако искате влизаме, ако се ставим в сграда... Елате си, айде, ще правя аутро. 100 лайка влизаме в сграда, в стадиона там. Ти ще го нами ти от колата. Що? Той ще го нами ти от колата, 100 лайка. Кво? И то лайковете са по-лесни. Да, то лайковете са по-лесни. Ай, ми за дни са... Ай, коли има тук? Има да взегна! Бързо взегната! Бързо взегната! Да. Аре, Макс, ще ти кажа, като ги трябва. Ами мисля то да включим това видео. Чето? Да, отдолу, няма с това видео, къде са от камбуса, влезе така на всяка ли палец. Тук ми това харесал и не го жаваш. Не, чакай, чакай, бе, шматка! Обещахме да ги разбираме. Няма. Снимам училище. А, нинджа! Иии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 иii